Тони. И да ще чакаме. На? Кажи на какво ще чакаме, Ивелине. Ами, GTI 5. Ти падаш пак. Това е много високо, хора, да знаете. Аз съм с май тунинговано LG, т.е. с негово тунинговано Jester. Неговото. Виж какво става от аспата ми. Моя като е нопуш. Това не трябваше да го пазиш. Това не трябваше да го пазиш. Help me, please! Дай. О! Падна. Че ме чакаш ли? Не, това не трябва на флекс способ. Брат, пусто! Какво стана, бе? О, аз преди миналата игра го играх. На клипа ми. Това е същия малко. Ой, какво правя? Не може да си го дам по инерция, че колата. Глупости по инерция. Къде сте виждали по инерция Jester да караме? Хора, само дабъл натискам и колата сама заличи. Едно и гумата е. Моята пък. Ще завърши ли, бе? Не, това се занека. Това на клипа го играх. Видя ли? Да, чакаме предвиншаш смисъл, защото да не съм генов. Защото аз не знаех Аз съм бързо. какво да правя. И... Питате Jester ми какъв е по смисъл, защото има два класически и спортен. Моя е от 300 000. Като класически е 150. Моя е от 389. Да отиваш ли? Ще ме чакаш ли? Ти можеш да завършиш. Ти ще завършиш всъщност. Гледаш ли, ма? Виж какво ми излиза от гумите. Да си ми главно. Браво. Ари пак това, защото аз не знаех. Добре, пак. Не, то па няма да даде това. Ми може и рефреш да дам. Добре, хват за клипа. Аре, стига, бе, толкова.